На Исус, на църквата и моята. но нека се пак да ви разкажем раждането на Исус от гледната точка на нас, децата. Преди повече от 2000 години в един град, наречен Назарет, живееше едно младо момиче на име Мария. И тя беше сгодена за един мъж на име Йосиф. Един ден се яви един ангел на Мария. Благодатна, Господ е с теб, благословена си ти между жените. Не се бой, Мария, защото си търпя Божията благодат и ще заченеш отровата си и ще родиш син, когото ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече син на Всевишния. И ангелът отговори и каза: Духът на Бог ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те усети. Затова и святото, което ще родиш от теб, ще се нарича Божий син. А мъжът и Йосиф, понеже беше праведен, а пък не искаше да я изложи, но мисли да я напусне тайно. Но когато мислеше това, ето, Господен ангел му се яви на сън и каза: Йосифе, сине, Йосифе, сине Давидов, не се бой да вземеш жена си Мария, защото заченатата в нея е от Святия Дух. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус. Той е, който ще спаси народа си от греховете му. Слава на Тебе, Господи, че ме избра. А в тези дни излезе заповед от император Август да се направи преброяване на целия свят. И всички отиваха да се записват всеки в своя град. Тръгна Йосиф от Галилея, от град Назарет. за да отиде в Юдея, в града на Давид, който се нарича Витлеем, защото беше от дома и рода на Давид. Но дойде време Мария да роди, но не се намери за нея място там, където бяха да нощуват, освен един обор. И там се роди. И там се роди Исус. Пови го и го положи в ясли. В тази област имаше пастири, които нощуваха на полето, за да наглеждат нощем статото си. И Господен ангел застана пред тях и Господната слава ги осияна. И те се изплашиха много. Но ангелът им каза: Не се бойте, защото ето аз ви благовестявам голяма радост, която ще бъде за целия народ, защото днес ви се роди в града на Давид Спасител, който е Христос Господ. И това ще ви бъде знака. Ще намерите един младенец, повит и лежащ в ясла. Хайде ставаме. Ти ми
в Витлеем. Хайде да видим това, което е станало! И дойдоха бързо и намериха Мария и Йосиф и младенеца, който лежеше в яслите. И като видяха, разказаха онова, което им беше известено за това дете. И овчарите се върнаха, славещи и хвалещи Бога за всичко, което бяха чули и видели, както им беше казано. Слава, слава, слава Господи! Имаше и трима мъдреци, които следваха звездата. Която и докара в Витлеем при Исус. И като влязаха в къщата и видяха детето с майка му Мария. Паднаха и му се поклониха. И като отвориха съкровищата си, му принесоха дарове. Злато, тамян И смирна. Слава! Слава! Слава Богу! Ето, видите. Айде, всички заедно. Честито Рождество Христово! Амин. Айде, още един път. 1, 2, 3. Честито Рождество Христово! Амин. Айде, сядайте сега. Много сте ми красиви. Бог да го благослови.